Здравейте, колеги. Аз ще вляза в доста по-прагматична част. Има проблем, спирален или не, ние трябва да го решаваме. Доцент Росманов, нали така, представям опита на екипа на ортопедия, травматология тук на болница, който повече от 10 години вече се занимаваме с детски гръбначни деформации във всичките им видове. По-голямата част, естествено, са идиопатичните сколиози. Идиопатичната сколиоза е деформация на гръбначния стълб в трите равнини. Вие знаете, че за сколиоза говорим изобщо, когато имаме фепи вио повече от 10 градуса. Делим ги на инфантил на 0,3 години, 1-2%, повечето са момчета. И по данни на Scoliosis Research Society, 90% от деформации се коригират спонтанно. Проблема са другите. 10, които налагат в тая възраст обикновено да започнем лечение с гипсови корсети по мехта, трудно изпълнимо, трябва да се проследяват и така нататък. При момичета с дясна кривина на 30 градуса риска от прогресия е най-висок. Ювенилната сколиоза 4-10 години, 10-15% от всички случаи на идиопатична сколиоза, повечето са момичета, дясно конвексни. Видите ли ляво конвексна кривина, винаги имайте едно на ум. Дали е идиопатична или има и някакъв друг проблем. При големина на деформацията на 30 градуса вероятността от прогресия е голяма, като 95% стига до оперативно лечение. И адолесцентната идиопатична сколиоза, най-честата форма, дясно конвексна, 8 пъти по-често при момичета и по-със 7 пъти по-изразена вероятност да достигне до оперативно лечение. Лична оценка на сколиоза, като се появи пациент, дете с сколиотична кривина, в фронтална, сагитална равнина деформацията, отчитане на ребрения гибус, рамена, височина на лопатки, наклон на таза, дължина на долните крайници, не го забравяйте. Подвижност на ставите на долни крайници и ни контрактури могат да променят в значителна степен цялата постурална позиция на детето. Ето пациент с сколиотична кривина, изразена ребрена гърбица, рентгеновата диагностика. Пасва в изправен профил, ляв и десен бендинг в легнало положение. Тракшен рентгенография в легнало положение, тракшен рентгенография в легнало положение под анестезия. Трябва да ви кажа, има значителни разлики. И това има за нас значение при дори в последния момент в решението за оперативното лечение, т.е. избора на долен инструментиран прешлен. Дали да оставим повече подвижни нива или не. Дали да направим повече нива с понтиостеотомии или не. И пробвали сме, много е трудно изпълнимо, изисква специфични маси, тракшън, т.е. под екстензия пациента по време на хирургията. С супракондилна и хало. Ето ви рентгенография, фасова рентгенография на една скулична кривина, тракшен рентгенография, ляв и десен бендинг в легнало положение. Да, трябва да оценим при рентгенографиите големината на ротация. Използваме обикновено метода на Монаш с разположение на педикуларната сянка спрямо срединната линия на прешлена, големина на ъгъл на коп, известно на всички. Това е водещо при вземане на решение на оценка на сколиотичната кривина и какво поведение да имаме. Така, за наша радост, от известно време имаме възможност за по-добра образна диагностика на пациенти с сколиотични кривини. Това е пациент К, оперирана последно с идиопатична сколиоза преди 10 на дни, фасова графия, Central Vertical Line. Важно ни е да отчетем предоперативния шифт на тялото, дали изместен ляво или дясно. Виждате и постоперативната рентгенография. Профилна снимка, оценката на сагиталния баланс. Аз с доктор Гешев споделих
темата сагитален баланс може да бъде тема за една цяла конференция. Има предвид както при деца с сколиотични деформации, така и при възрастни с дегенеративни и така нататък. Оценка на онлайн отношение към сакралната линия. Тазовите показателите не са pelvic tilt, pelvic incidence, sacral slope. Pelvic tilt и sacral slope трябва да е равен на pelvic incidence. Pelvic incidence обикновено е специфичен за всеки от нас. Той не се променя. Променя се при промяна на сагиталния баланс, променя pelvic tilt и сакралния слоп. Правим сега в момента едно проучване как селективната фузия при идиопатични сколиози променя тазовите компоненти и сагиталния баланс във времето. Говоря поне година след оперативно. Виждате след оперативна снимка на тази пациентка. Ломбален модификатор. Важен ни е при взимане на решение за дисталния инструментиран прешлен. Кифоза, обикновено в сегмента Т5-Т12 се изследва. Костна матурация, класификацията на Рисер, знаете, при дадени типови хирургия се опираме на класификацията на Сандерс, с снимка на лява длан, тъй като в литературата се оказва, че класификацията на Рисер има доста неудачи. За консервативното лечение колегите говориха. Оперативното лечение, доцент Росманов, нали се спираме до спиралите? Какво да ги правим? Да, показания за оперативно лечение. Ъгъл на коп над 45 градуса е продължаващ растеж, над 50 продължаваща прогресия. И тук опираме до една много интересна за нас тема. Хората, които оперираме, неприемливи за пациента и близките деформации на гръбначния стълб. Сега какво правим тогава? Идват близки, идва едно дете, което казват, да, то е 34 градуса, ама ние не искаме да е така. Добре, само че ние най-вероятно ще направим вертебродеза. Единия вариант. Да го обездвижим. Има рискови от хирургията. Са ли склонни? И в разговора риск-полза е доста проблематичен. Цели на оперативното лечение е да спрем прогресията. Повечето пациенти мислят, че ние оперираме за да коригираме. Ясно, ама после. Нашата цел е да спрем прогресията. Постигане на балансиран във фронтална и сагитална равнина стоеж и максимално подобряване качество на живот на пациентите. Предоперативна оценка, анамнеза, статус, гастроинтестинали body mass index, кардиопулмонарен, двигателни нарушения, контрактури, дължина на крайници, костна зрелост, лабораторни изследвания, образна диагностика. Ясно на всички. Ползваме класификацията на Ленке от 2001 година. Тя има основна цел да опише кривините и да ни даде насоки за избора на долен инструментиран прешлен, т.е. на ниво да направим селективната синтеза. Имаме над 150 пациенти с идиопатична сколиоза, като големината на ъгъл предоперативно варира между 40 и 130 градуса. Оперативни техники. Задна инструментация с педикуларни винтове, с фрихенд техника и различни импланти, куки, субламинарни серклажи и понтиостеотомии. Фрихенд техниката се базира на точни анатомични репери, спасява пациента и оперативния екип от рентгеново облъчване. По статистики средното време на рентгеново облъчване и поставяне на един педикуларен винт под рентгенов контрол около 9 секунди. Комбинирани предни и задни достъп в едно оперативно време не е хубаво да си го причинява човек, но това означава 10 часа. Използване на Cell-Saver поради големите обеми кръвозагуби. Алгоритъм имам изработен за верификацията на позиционирането на педикуларните винтове, който изследва на базата на интраоперативния мониторинг
тригер тест и интраоперативни рентгенографии и мултимодалния интраоперативен мониторинг. На тая тема доктор Каменова, ние сме безкрайно благодарни, с която работим и може да ви разкаже много неща. В исторически мащаб има и такива случаи, стари оперативни техники. Резултатът е такъв. Една случай на хибридна синтеза, изправил съм част от една инструментация, има педикуларни куки, има педикуларни винтове и субламинарни серклажи. Педикуларните куки се използват обикновено на високите торакални нива, за да бягаме от джанкшън кифозите. Понтиостеотомии при ригидни кривини, за да имаме подвижност на ригидния сегмент, резекция на спинози, интерспинални лигаменти, ламинектомия, частична резекция, лигаментум флавум, резекция на артикуларни процеси. Обикновено едно ниво отнема 10 до 15 минути. Кръвозагуба до някой път 50-70 мл. И дали едно ниво обаче? Не. Поне трябва да са 3, 5, 7. И много зависи. Доктор Камено не се покажа, от теб зависи. Като ни каже, че пациента не е добре, броя на остеотомия леко се променя. Истинската понтиостеотомия е с възможност да доведе до отчетлива подвижност в флексия, екстензия, ротация, като това е прави оправдане в лечението на торакална деформация, най-вече сколиоза. Ето и предоперативна кифоза и корекция след понтиостеотомии, разлика в градуси. Така, най-модерната техника, модерна в кавички в последната декада, Vertebral Body Tethering. Тя удовлетворява желанието на пациентите и родителите да запазим подвижността в гръбнака. Това е техника за модулация на костния растеж. Трансторакално с торакоскопия се поставят торакалните винтови, ретроперитониално се поставят ломбалната зона. В тях има един кабел, така да го нарека, който се понатяга. Да. И от тук нататък аз зададах въпроса вчера на доцент Росманов. Въпросът е, че напреженията тук са по-спирални, а корекцията е в една равнина. Да. И има различни данни за усложненията при този тип хирургия. Късане на кабела, то това е. Между 30 има автори, които казват до 90%. Въпросът е следния. Ако се скъса късно и ние имаме модулация на костния растеж, т.е. в конкавната част прешлина е нараснал и се е коригирала кривината, окей, нека се скъса от това. Въпросът е в другите случаи. Слагаме нов кабел. Много колеги в Европа бягат поради интраторакалните сраствания, не искат. И минаваме на задна деза. И така в едно прешлено тяло се появяват повече винтове. Да. Но това е показано при пациенти с 30 до 40 градуса кривина и Сандерс 2-3, които имат потенциал да растеш. Сега, при невромускулни сколиози също се коментира Vertebral Body Tethering с не много голям успех. Има един колега от Америка, който докладва Vertebral Body Tethering при 50 годишна жена. Какво ще какъв костен растеж ще модулираме, не ми стана много ясно, но така. Гроенкрот при early onset сколиози. При малки деца трябва да им запазим растежа. Това са растежни пръчки с магнитен механизъм, обикновено над възраст от 4-5 години, не заради друго, просто дължината на механизма е такава, че не може на по-малки деца. На 6-тия месец почваме да разпъваме, доближава се един магнит до механизма и се чува едно моторчето вътре работи.
и разпъва. Има някои пациенти, които си остават окончателно с гроен крот, срастват при коригирана позиция. Апификс е една израелска система, която пробвахме на няколко пациенти. Професор Старев, това наподобява на Велиганов. Да. Това е с един запчат механизъм с помощта на кинезитерапевти с упражнения накланяни към конвексната част. Има една част от механизма, която се разпъва и заключва и така се удължава и се коригира кривината. Може би най-голяма серия, която съм забелязал и която последно чух ноември месец на Spinal Deformity във Виена е в Канада, около 150 случая. Но в Америка не е много прието. Интраоперативна, как изглежда гръбнака с фиксация. Един случай идиопатична сколиоза, 12 годишно момиче, 118 градуса, двоен достъп, преден и заден в едно време, т.е. в един ден. Доста е забавно, дълго и проблематично. Идиопатична сколиоза, 15 годишно момиче с предоперативен ъгъл 78 градуса. Виждате коригираната позиция. Идиопатична сколиоза тип Ленке 6, 13 годишно момиче, той е с по-голяма тораколомбална кривина, по-спиративно Ленке 6, тъй или иначе трябва да слезем на L5. Идиопатична сколиоза при тораколомбални кривини тип Ленке 5 с къси синтези изглежда доста по-просто, но всъщност не се изпълнява толкова лесно. Резултати. Плътност на синтезата е някъде около 78%. Това има значение за възможността ни да коригираме кривините. Корекция на деформациите около 64%, среден брой инструментирани нива 12%, брой винтови малпозиции 8,7%, постигане на корекция баланско-сагитална и фронтална равнина, продължителност на интервенцията между 4 и 10 часа, кръвозагуба между 400 и 1500, стигали сме до 2,7. Да. Един доста интересен въпрос. Ние обективни данни даваме. Коригирахме, изправихме много хубаво. Ами сега как се чувства пациента? И това е въпросника на СРС 22, група въпроси, които, ако ги разгледа човек по-подробно, всъщност, например, при невромускулни сколиози за психично здраве, не са никак доволни, защото остават с доста неприятно чувство след оперативния период. Иначе, като самооценка, психично здраве, удовлетворение, функция, няма пряка връзка между големина на корекцията и удовлетвореност на пациента. Момичетата са по-недоволни от момчета. И така, проследихме една немалка група от пациенти. Изводи. Добрите резултати при оперативно лечение на идиопатична сколиоза изискват правилна предоперативна оценка и планиране. Рисковите са големи, налагат повишени нива на изисквания към здравното заведение и подготовката на екипа, провеждащ лечението. На нас не трябваха доста време, докато добием самочувствие и смелост да работим тази тип хирургия. И накрая си позволя да кажа две думи за изкуствения интелект в спиналната хирургия. Всъщност, ще сведа нещата точно до сколиотичната хирургия, как изглежда в момента. Идва пациент, прави се една ЕОС снимка. Рентгеновите лаборанти може би знаят. Апарат ЕОС в България няма. В Истанбул е 800 евро. Това е снимка в цял ръст. След това на ортокад програмата ще изготви точно какво трябва да се направи. Нива на остеотомии и видови корекции. След това инженерите ще изготвят предварително огънатите пръчки, тъй наречените пребендиатродове, с сагиталния баланс и ще ни ги изпратят. С това ще вкараме пациента в операционната, ще използваме роботизирана хирургия. България няма. В Румъния има 3.
И най-важното, на базата събрани данни, изкуственият интелект може да ни каже нивото на усложнение, дори с генетичен анализ. А това е важно при предоперативния разговор с родителите. Благодаря ви за внимание.